2, даже 3 са позитивните новини за всички, които са скептични за края на джендър идеологията и промиването на мозъците на нашите деца. И го коментираха в моя видео само преди 2 месеца. Розовата мъгла над Европа и България се вдига със страшна сила. Едната новина изненада дори мен, а другата новина е изключително позитивна конкретно за нас. Но да започнем с очакваната. Орбан в Унгария прекарва проектозакон за забрана изцяло на всички LGBT организации. Вижда ми се малко прекалено. Нека си съществуват, стига да не ни се натрапват нагло и грозно. Голямата изненада дойде от Върховния съд на Великобритания, който постанови: определението за жена е само ако биологично си се родил като такава. Интересен е факта, че делото е заведено от феминистки организации, на които явно им е писнало от джендърите, които се прикриват за техните права. Хубав пример и за нашите протести срещу насилието над жени, на които основно може да видим меки китки или жени, които се мислят за мъже. Време и в България да имаме една стабилна феминистка организация, която да защитава интересите на истинските жени. И сега добрата новина за нас. Американците спряха 3 милиона лева за наши НПО-та да прокарват либералните си простоти. Особено впечатление прави организацията Заедно в час, която от 20 години бърка в главите на нашите деца в училище. Въпреки коментарите, че подобен тип НПО-та са си осигурили 20 милиона лева, за да оцелеят следващите няколко години, се оказа, че Тръмп не е толкова прост и ги удари точно там. И ще продължава. А ние ще дързаем и ще помагаме с каквото можем. Коментирайте!